Водят се борба. Ма той се разпа малки и гледа какво прави. Ела, ейте тук. Ейте, тук са пишкали. Денис, оставите малко, Денис. Ела. Може малко да направи клипче. Те не щат вече. Гледай, това само при мене ходи. Е, това са гледай го пробвай. Еде бе, закачай. Като бичета са едно към друго. Засилват се и се удрят по глави. Ма на клипчетата не се виждат всъщност колко са манички. Да напуснеш майката до тях. Тя не, че майката е голяма. Ей, да свърши коса. Ще се борят. Като лъвчета с гърдела. Те се забориха. Гледай го, бе! Пъстите им писа. Ще се закачат леди. След малко. И още не могат да се свиват лапчките и е така като маршируват. Айде. Цялото влиза в чинията обаче. Да. Ти Мишо или Шишо си? Мишо. Мишо гладен. Мишо. Мишо, Гледай го как гледа. Мишо. Айде.